И здравейте, Майнкрафтъри и Клашери, аз съм Зак. Днес ще направя третия мой клип на Clash of Clans. Благодаря за тези всички лайкове. Не знам дали... Ужас, наръчнат съм. Ужас. И благодаря за тези всички лайкове. За мен е много, въпреки че са само по едно. Млъкнах, защото се видях купите колко съм ги намалил, направо не мога да гледам. Но ще ги дигнем се някога. Преди няколко дена, всъщност само да видя. Дори още съм на трето място. Вау, не мога да повярвам, толкова малко купи имам и съм на трето място. Вау. Така. Ами днес аз мисля пред вас, не знам, what? След 5 минути ще станат тия. О! Добре, супер. Тъмно ще видим как стават пред нас, пред очите. Значи, искам, не знам дали ще успея да изфармя 1 милион, но ще се пробвам да изфармя 1 милион пред вас, за да може да апгрейдна арчерките. Само вие къде ми е лабораторията. Ето. И нали ще апгрейднем арчерките на 5. И даже за хилър нямаме, пък арчер ще апгрейдваме. И ще успеем. Хилинг спел може да се направя на 4. Ама няма. Искам арчерите. И ще си направим поне 2 канона на 9. Значи, знаете ли какво сега ще правя? Значи, ще правя първо каноните на 9. После правя арчер тауърите на 9. После мортерите на 6. И арт дефенсовете на 6. После wizard тауърите на 6. И после арчер тауърите и каноните почвам да ги правя на 10. И като на макса всички дефенсове, почвам стените да апгрейдвам за 7. И някои за 8. Добре. Ще направим една бърза игра. Тъмън ще видим как ни стават нещата. Добре, сега искам купи, ама искам повече фармене. Той е елексир. Защо тя гледам часа. Не. Няма успея да го убия. Този изи. Аре, само станаха. Знам, че има мортър, но... Спокойно, ще го вземем. Имаме Барбериан Кинг, тъй че няма да се притесняваме. Имаме 3 рейджер. Гледайте от този мортър само на 30 лева. Май доста арчери изхъбихме. Добре, искам само с тези арчери да бутна. Бутнете го. Браво, супер. Ето има елисир колекторчета, ама те имат само 50 нещо хиляди. Ама пак е нещо. Поне фармим нещо. Добре, аре бе, колко трябва да сложа? Тъпото е, че не си на 12 лева. Ако бях на 12 лева, поне 400 хиляди ще да изфармя. Не. Добре, изфармихме само 50 хиляди. Но пак е нещо, яри това. Пак е нещо. Супер, 100 стар бонус, не 100 бонус. За 2 минути става. Добре, ще изчакаме. Тук видях един гроб, сега ще го покажа. Гледайте. Само как да го забележа? Този тук гроб. Къде? До точката, тук. Тук. Мале. Аз чак сега го виждам. Добре, ще го вземем. Ама аз вече го изгубих. Къде? Ето.
така. И дигнахме малко купи. Виждате 11 лева еликсир колектори за мен. Мен много ма кефят как изглежда. Вижте само. Вижте на 12 три тръбички е тук. Някакви голден железа. А вижте на 12 лева голд майна 100% имате смисъл. Не вярвам да сте печ танхал. Пък и да сте няма проблем. И аз съм бил. Пък аз съм сигурно по-ръчнат от вас, тъй че да мъквам. Гледайте каква е яка. Някаква черна, златна и дава злато. Много готино. Аз скоро ще имам. И дава по 200 000 голд. Ама... О, гледайте. Няколко секунди за Archer Tower. За мината ще е повече, ама нищо. И за еликсир колектора най-ново. Добре. И ей сега става. Работници имам. 2 вече. Искам 1 милион 600 000 голд, с които да апгрейдна 2 канона. Наведнъж. Защото не искам да се бавя. Или пък да апгрейдна 2 мортера, ама то ще е много прецакващо, защото когато ма... Не, по-добре каноните. Защото бият много демидж. А пък много ма кефят на 9, особено на 10. О, гледайте, само така. Значи то с първо ще стане. Гледайте тук. Сега става на 10, преобразява се. Мутация. Гледайте тук са. Мутация. Дигнах даже лево. Не видяхме мутацията. Ма нищо. Само и тия двете. И всичко ми е на 10, после всички ще ги направя на 11. Ама сега не. Добре, да продължаваме епизода. Добре, това са ми атаките, вие ги знаете вече. Скоро ще си правя по-яки такива армии. Ако искате вие ми казвайте какви. Когато се направят драконите на... Всъщност, искате ли вместо арчерите да апгрейднат драконите на втори? Напишете ми в коментарите. Напишете долу в коментарите. Кое да апгрейдна? Трябва да ми кажете. Трябва да ми кажете, защото аз не мога да чакам. Дори, ето и този евент какъв е, аз чуря. Ще разберем скоро. Нямам търпение да направя Barbarian King на 5 лева и да анлокна ability. Супер ще бъде. След този епизод веднага следва епизод на Plants vs Zombies 2. И после може би на Clash Royale. Дори трябват ми много ресурси. То си има много дарк, ама няма как, не е възможно да му стигна до центъра. Примерно ако беше армия само от пеки, може би щях да стигна до някъде. Те са много силни, бе. То сколко много има. Няма как да го взема. Чакай. И има много голд. 25. Съжалявам, просто има толкова много ресурси. Просто не мога да гледам. Изгубих 25 купи. Но изфармихме доста. Всъщност още не сме, но ще изфармим. Дано. И така, може да вникнем за мен. Чакче. Ами не можеш. Добре, ей така поне. Абери голда, той е много важен. Голд. Ей така, билдърхатовете. Аре! Един удар. What? Добре, браво. Хора, гледайте, значи тук ще изфармя доста. Но... Значи, тук трябва да е повече. Тук така. Спок.
Има мортър, ама нищо. Добре, той е барберен кинг, ма дразни. Сега някой направи. Той е барберен кинг. Какво да направя, за да изфармя? Така. Искам голда. Не бе! Тъпи арчери. Хора. О, чакайте. Не! О, мага. Добре. Явно ще трябва да направим това. И това. Съжалявам. Просто ми трябват ресурси. Добре, това е доста готино, смисъл. Някакво бързо фармане. С рейдж. Убийте право, взехме повече проценти. Добре, как да вземем 3? В смисъл, мисля, че е невъзможно в този положение да взема 3. Или пък е. Сега ще се пробваме да вземем 3. Стискайте палци, хора. Ей, май не аз вземем. Добре, пускам всичките арчерки тук. Убийте арчер тавара, бе! Убийте го, е! Убийте го, е! Дай един рейдж, бе! Бързо, е! Ууу! Бум тавар! О май гад! Нищо не направихме, хора. Много съм слаб, хора. Заслужавам дизлайкове. Устрах се от всякъде. Изгубихме 25 купи. Как може? Изфармихме много, но... Да. Просто... Не мога просто. Значи... Изфармихме толкова много, но изгубихме толкова много. Тоест... Все едно нищо не сме направили. Имахме шанс за 3 звезди. Заслужавам да бъда наказан. Заслужавам. Минус 25 купи. Това е ужасно. Вижте, значи... Ужас просто. Не мога да гледам. Добре, хайде да спрем с мъчителните изказвания и да почнем да се радваме за загубата. Всъщност изобщо не е така. Изобщо не го правим. Имаме доста дарк. Имаме доста еликсир. Имаме доста голд. И днес ще апгрейдна тези два вкусни, прекрасни канони. И тъй. Имаме стар бонус. Къде конкеса? Ето. Това ще бъде за този мой клип. Ако ви е харесал клипа, ударете лайк бутона. Абонирайте за моя канал, естествено и за други. И бай-бай!